Шофьор профуча през Шуменско село с 143 км в час. Водачът на лек автомобил Ситроен бил засечен около 19.30 часа вчера да преминава през Радко Димитриево с почти три пъти по-висока скорост от максимално разрешената. Наказанието е 3 месеца без книжка и 1050 лева глоба. Нарушението е установено по време на специализираната полицейска операция по безопасност на движението в Шуменско. За 3 дни униформените засекли 342 шофьори превишили скоростта. Акцията продължава до 16 юли. Целта ѝ е да се ограничат предпоставките за тежки катастрофи, да се спазват ограниченията, а водачите да не сядат зад вулана след употреба на алкохол или наркотици.